Здравейте! За 13-та поредна година се провежда Българската коледа, благотворителна инициатива на президента на Република България. Какви средства са събрани и на кого са помогнали до момента и какво очакваме тази година, къде ще отидат събраните средства? За всички тези неща ще си говорим с секретаря на президента на Република България за иновационна и здравна политика, доктор Ана Мари Виламовска. Добре дошла отново при нас. Здравей, Гала, на теб. Добро утро и на всички твои зрители. Огромно удоволствие да съм с вас. А за мен ще е огромно удоволствие това, което ще споделиш, защото наистина чудеса успява да направи Българската коледа. Пивай си кафе, взимай си бомбони. Кампанията през изминалата година беше посветена на децата с вродени заболявания. Разкажи ми малко, какви средства се събраха, къде отидоха? Разбира се, всъщност огромното му щастие да съм днес с вас е, че мога да споделя за няколко успехи, които постигнахме, и като казвам ние, имам предвид дарителите на Българската коледа, защото тези успехи, това са на първо място хилядите добродетелни българи, които застават зад кампанията. През изминалата година Българската коледа се фокусира върху децата с вродени заболявания и благодарение на подкрепата, която имахме, кампанията имаше бюджет от близо 2 милиона лева. Да, видях средствата, те са наистина невероятна сума. Невероятна прекрасни сума. Са българите. Поздравявам ги за това, което направиха, наистина. А когато почти разбереш 2 милиона. Точно така, какво са направили всички тези хора, всъщност те са помогнали на близо 500 български деца, които са имали нужда от подкрепа за това да бъдат здрави и да бъдат по-щастливи. Апаратура за глаза. 10 университетски болници. Като казвам университетски, имам предвид най-голямите и най-важните болници в България. Това е Плевен. Няколко болници в София, включително Александровска, детската педиатрична болница, Варна, Пловдив. Почти няма болница, която да не се съсредоточава грижа за много болни деца в, за съжаление, много критично състояние. И нашето щастие се дължи на това, че слушайки разказите на родителите, на децата и на лекарите, всъщност това, което дарителите на Българската коледа успяха да направят, е да променят радикално начина, по който вродените заболявания в момента се лекуват. Аз само да кажа, че и днес ще чуем разкази на родители, защото ще имаме лични истории. Две такива, в които ще видим дечицата, ще видим родителите, които ще разкажат за това как Българската коледа им е помогнала. Мисля, че те ще кажат най-добре. Но ако мога да споделя, има и нещо друго, с което ние сме много-много щастливи. По миналата година темата на Българската коледа, ако си спомняш, 11-то издание, беше слуха и зрението на децата на България. Да. И тогава си бяхме поставили за цел, защото, за съжаление, България беше една от много малкото страни в Европа, в които няма универсален скрининг на новородените за слух и зрение. Да променим това. Вече има такъв, но всъщност от началото на следващата година има и една друга много важна промяна. Националната здравноосигурителна каса вече ще подкрепя децата и родителите им, които имат слухови проблеми и имат кохлеарни импланти. До сега това бяха ръчеви процесори, които веднъж инсталирани отново не се подменяха. А цената им е надвишава 20 000 лева на всеки един от тях. Знам, защото един е случай, който ще покажем ние днес, свързан гости точно с такава история. Да, о, прекрасно. И след много усилена работа намерихме решение, с което тази грижа вече ще бъде поемана от Министерството на здравеопазването и Здравната каса. Кажи ми тази година средствата за какво ще бъдат, къде ще отидат? Благодаря, че ми насочваш вниманието. Тази година в нашия фокус попадат децата в реанимация. И идеята ни беше следната. Няколко години подред фокусираме кампанията върху различни групи деца. Извинявай, само косата си махни от микрофона, за да се чува добре. Да, благодаря ти. Извинявам се. Исках да споделя, че тази година се фокусираме върху децата в реанимация, тъй като след като няколко години се опитвахме да помогнем на различни групи болни деца, тази година искахме да отворим кампанията към всички. А децата в реанимация са една много голяма група, която започва с децата, които попадат в пътно-транспортни произшествия. Както знаем, това е един от сериозните проблеми и предизвикателства, които се опитваме да променим, културата на пътя в България. А най-невинните жертви, това са децата.
Но децата в реанимация всъщност са много, много, много други групи деца. Това са деца, на които предстоят много тежки операции. Или пък след операции. Точно така, или които се възстановяват. Деца, които по принцип са в критично състояние, т.е. били са родени малко по-уязвими, с някаква вродена малформация, независимо колко малка, или пък са били преждевременно родени. И при тях първите часове след това критично състояние са най-важни за това така те да се възстановят успешно. Ти знаеш, че ние работим много с... правим такива теми в предаването и вчера. Говорихме в предаването и бяхме в майчин дом, където видяхме много недоносени дечица. Там правим една инициатива. Успяхме да съберем пари за един апарат за азотен окис. Много важен точно за... преждевременно родените дечица с тегло под 1 кг. Знаеш, че за тях има много рискове и за късни осложнения. Така че този апарат беше много, много важен. И въобще апаратурата в болниците понякога е перфектен персонала, реагира веднага, спешна помощ, но е нужна и апаратура в много от случаите. Сега репортера Миани ще включим. Тя е във Варна. Страхотно. Да, в семейството на едно момиченце, на което българската Коледа е помогнала. Сега ще я видим. Ето е Ани, здравей! Здравей, Гала! Здравейте от Варна! Представям ви веднага Анна Венева, Паула Моранди и Валдес Моранди, баща на Паула. Здравейте! Само... Здравейте първо! Здравейте добър всички ден, от всички. Нас! Добро утро! Здравей, Паула! Здрасти! Здравейте. Добър ден! Само да кажа, че Паула днес е на 10 години, пълна отличничка е, говори 4 езика. Български, италиански, английски и руски. Рисува прекрасно, свири на китара, въпреки че е загубила напълно слуха си. Нека да те върна, знам, че ти е тежко, Ани, но да те върна малко назад във времето. Разкажи ни какво се случи, че Паула загуби слуха си. Ами, в детската градина преди 5 години се случи това нещо. Звъннаха ми, казаха, че детето не е добре. Дойдох сеха веднага. Личната лекарка я нямаше в този момент. Не е добре, в смисъл има висока температура? Да. Никой не знаеше какво е. Мислиха, че е нормална простуда, както в детските градини. Нали? Децата там имат непрекъснат контакт и имат така... заболявания, хрема и така нататък. Отидохме при една друга лекарка в момента, но Паула не даде да й бъде направен преглед, защото каза, че много я боли всичко, главата. Лекарката каза да й дам нещо за температура в къщи. Прибрахме се в къщи. Естествено, нещата станаха по-зле. Тя започна да се чувства много зле. Каза, боли ме главата, мамо. Цяла нощ имаше доста висока температура. Сутринта рано вече намерихме нашата лекарка, лична лекарка, която изписа един антибиотик. Пак се върнахме вкъщи, след което видяхме, че нещата не се повлиява от антибиотик. Да, не се оправят и веднага трябваше да отидем в спешното в Света Марина. Там също трябваше така да и се направи и с следвания, нали? След което се я качиха на петия етаж. Там където трябваше да бъде приета за... Тя се чувствала зле, да ни обясниш, висока температура и имала една особена стойка на главата. Е заела. Можеш ли да ни кажеш точно? Значи това е едно изпъване на прешлените. Главата застава на една страна, което е типично за менингита, защото се възпалява мозъка. Нали, това е и нали, мозъка, който се намира в гръбначния стълб. И стойката е така, да, позата и стойката. Температурата е 40 градуса. Много висока, да, и на 40 градуса. Света Марина, виждайки тази стойка, сетиха ли се веднага, че това е проблема в Света Марина? Не се сетиха веднага. Бяхме приети на пети етаж за бъбречна криза. И сега вече ще кажа за пети етаж. Значи там, благодаря на Бога, все пак, знаете, че има и някаква сила. Въпреки всичко, лекарите са перфектни на пети етаж. Но, нали, има и някаква сила. Не мога да не кажа, че няма. Там намерих, в момента, нали, мъжът ми беше там, който... съжалявам.
Емоцията е голяма. Петият етаж е детската клиника в университетската болница Света Марина. И там... И се качвате вече, Паула е в почти безпомощно състояние. Абсолютно, Паула е отпусната. Бели очи, как да кажа, просто изпада в нещо като... Да, колапс, не зная. И там имаше един доктор, слава богу, той беше на смяна, доктор Стоянов, да, не мога да не го... Да не кажа за него. Да, той веднага каза, веднага в интензивно. Видя детето. Именно той явно видя за какво става дума. Направи се бързо скенер и реагираха там вече по най-бързия начин. Отидохме в интензивното. Слава богу, там стана това, което, нали, за което искам да кажа. Там лекарите я приемат. Да. 10 дни се борят за живота и... Да. Чакай, Ани, там установяват, успяват... че има менингит, така ли? Да. Там поставят диагнозата. Да. Там вече, да. Вече се поставя диагнозата, която е, нали, истинската. И оттам, слава богу, пак казвам слава богу, лекарите, които са там, те са просто невероятни. Екипа на доктор Мария Желева... нямам думи за тях. Те са наистина едни истински лекари, едни хора, едни... Нямам думи. Доктор Желева, тя вече е в пенсия. Съжалявам за което. Това е един голям човек с едно огромно сърце, която е направила много добър екип. Пример за това е сестра Василева, която е невероятна. Невероятна. Ани, искам само да попитам, Ани да поеме въздух. Искам Паула да попитам. Да, тя е била на 5 годинки. Моето момиче, ти спомняш ли си нещо? Паула, въпрос на Гала от студиото, тя е без слушалка. Гала те пита, ти си била на 5 години тогава, но спомняш ли си нещо от цялата тази история? Да, помня как ми привързаха количка и бях с наклонена глава. Чувствах се ужасно зле, краката ме боляха, обаче казах, аз мога да стана, аз мога да ходя. Но спомнях си как поскачах в градината, играх с кучето, с приятели. И как се радваха сега, как очите ми бяха станали, от тях се рониха много сълзи, бях зле и направо не мога повече да си спомням от това. Спомням си как всяка нощ ме будиха, миха ми инжекции и направо криза. Милата, спомените са така, частични. Да, частични са. 10 дни лекарите се борят за живота и успяват да овладеят инфекцията преди да порази мозъка, но ушния нерв е фатално увреден. Паула губи слуха си на 100%. 100%, да, загуба на слух и трябва да и се постави имплант. Да, какво направихте тогава? Веднага след като бяхме изписани, отидохме в София, където... Професор Цеков, мисля, че той поставя импланти в ИСУЛ, ако си спомням така добре. Значи там трябваше да чакаме много дълго време, така ни казаха, защото имаше деца преди нас. И се слага първо на едното ухо импланта, трябваше да чакаме след това за второто. Само искам да кажа, че здравната каса поема само един имплант, който е на цена между 15 и 20 хиляди евро. Друг имплант не го поема, естествено. Слава Богу, казах го много често, но е така. Това е моя начин на... И аз мисля така, Ани, слава Богу. Да, не говор. Гала, после искам да кажа две думи за теб, нали? Ще имам време, една минута. Да. Не съм аз обект на разговора, Ани. Много е хубаво това, което ви се е случило и в болницата, и факта, че имаш съпруг италианец, е прекрасен, защото в този случай това е помогнало много. Именно. Значи нямахме време за губене, веднага заминахме за Италия, Паула е с двойно гражданство. Там поеха естествено двата импланта, много бързо се реагира, тъй като ако бяхме изчакали още малко, кохлията, ако ме слушат лекарите, те знаят, че кохлията вътре, тя се затваря много бързо и нямаше да има начин да се сложи имплант. Просто имахме един голям късмет, така да се каже. Имплантите бяха сложени успешно след 6 часова операция. Мислех си в момента колко деца чакат тук за такива импланти и колко деца имат само на едното ухо.
Все пак това е жалко. Нашата държава трябва да помисли за своите деца, защото ако ги няма тях, тази държава просто я няма. Така, абсолютно си права и, точно и в случая се радвам, че говорим за българската Коледа, защото това е един начин да се помогне на българските деца. Ани, бащата на Паула виждам, че е там. Той в България ли е бил? Нека каже няколко думи. Как разбира за това, което се случва с Паула? Да, той е 20 години тук, в България, работи тук. Той няма само, че също микрофон, мисля. Той, да, няма слушалка, но ние слушалка, извинявам се. Веднага ли успяват в Италия да се случи операцията? Веднага. Господин Моранди, да ни кажете, в Италия слагат кохлеарните импланти на Паула. Веднага ли успява да се случи там операцията? Знаем, че тамошната здравна каса поема тези импланти. Извинявам, моето български много лошо. Обаче аз трябва да кажа, че система там в Ломбардия, Бреша, Милано, Бреша, Бергамо, там може да слагам двете импланти. Да. Веднага прави тази операция. Кога лекар видях Паула и разбрах, че коклея става малко затворена, на неделя, аз помня, че неделя, а 3 часа дойде цял екип да прави тази операция. И така, благодаря на нова техника, и на помощ от тази лекари, Паула сега може да чува. Да. Прекрасно е това, Ани, ти си говорила и с лекуващата лекарка. На Ани. Да, така е. Искам в началото Ани спомена за доктор Мария Желева, лекуващата лекарка тогава на Паула. Наистина е невероятна. Ние имахме възможност вчера да се срещнем с нея, да запишем едно интервю. Нека да чуем какво ни каза тя за случая на Паула. Това беше едно 5-годишно момиче, което постъпи с висока температура, нарушено съзнание и с клинични белези за менингорадикулярно дразнене, което насочва мисълта към възпаление на централната нервна система. След проведени лабораторни и образни изследвания, ние приехме диагнозата остър бактериален менингит и по-нататък предизвикателството беше да се справим с инфекцията и едновременно с това и с проявите на мозъчен отток, тъй като тя беше с нарушено съзнание, което насочваше към мозъчен отток. Започнахме лечение на инфекцията и на мозъчния отток. Неприятното беше, че в края на 24-я час, когато тя започна да идва в съзнание, установихме, че не чува. Това беше тревожно за всички и, за съжаление, оттам нататък, справяйки се с инфекцията и с мозъчния отток, ние мислихме, че на нея предстоят още неща, т.е. лечението на нарушения слух, което е едно от честите осложнения при бактериален менингит. Така, в продължение на дни беше провеждано насочено лечение, за да можем да я изпратим при детския невролог, а по-нататък вече да се вземат бързи мерки за корекция на нарушението в слуха. Имам щастието да я познавам след това, вече като едно слънчево, интелигентно дете, владеещо няколко езика и справящо се добре в училище. И тя е наистина радост за всеки един педиатър, особено педиатър, който знае през какво е минала. Мога да кажа само, че е очарователно дете. Да, това и ние можем да го кажем, защото виждаме Паула прекрасна. Да кажа на всички наши зрители, че през цялото време виждате банкови сметки, виждате начините, по които може да подкрепите българската Коледа и да дадете шанс на прекрасни деца като Паула. Видяхме това, което ни каза лекуващата лекарка. И знаете ли, Ани, хубавото е, че този път от тази годишната българска Коледа пари ще отидат точно в отделение, като това, което е оказало първа помощ на Паула, интензивни отделения, реанимации. Така че хубаво е да има такива специалисти и да разполагат с техника.
за да могат да помагат. Точно така. Абсолютно. Аз съм съгласна с това. Там има нужда от апаратура. Хората го искат това нещо. Лекарите, нали, целият екип, който е там, имат нужда от това нещо, защото, пак казвам, в крайна сметка, те не го искат за себе си. Те го искат, за да спасяват живота на нашите деца. Точно, нали? Така е. Веднага Гала, след... ти винаги си носила късмет. Дай Боже, надявам се, И те следя, откакто си момичето на късмета, откакто си била, все още носиш късмет. Да носи така, да носиш късмет на всички. Прекрасна си, Гала. Благодаря. Не съм аз, целият ни екип стои зад много такива хубави инициативи. Според мен подкрепяме, съпричастни сме към подобни неща с желанието да помогнем наистина. Понякога успяваме, може би не винаги, но имаме желанието да го направим. Веднага след рекламата ще видим от какво точно имат нужда някои отделения интензивни и това, в което е лежала Паула. Освен това имаме една лична история. Ще видим едно прекрасно дете при нас в студиото, на което е помогнала българската Коледа.